прекрасни учители, за цялата отдаденост и подкрепа, за знанията, за вярата, за съветите и най-вече за това, че през тези 5 години успях да ви почувствам като приятели и семейство. А това е уникално. Вие сте нашите вдъхновители, които ни водиха към успеха и покоряването на нови върхове. Раздялата е трудна и ще ми липсвате.